Здравейте, здравейте! Вярвате ли не, събрали сме трима глупаци да си обсъждаме разни неща. Като основния фокус ще положим на единия глупак, който се казва Радо, от предния подкаст, човек, който говореше за много научна фантастика. И естествено Любо и той е тук да го дразни. Не мога да кажа, че пълно здрасти. Няма, смисъл, да, окей. Не, ще кажем, здравейте, аз съм Радослав. Да. Ще се опитам да говоря за научна фантастика по всяка тема. Нарочно. И да скърцам с стола и да разваляш нашия подкаст. Стола е тъп. Какво да направя? Не е scientific enough, не? Да, между това има си има облегалки. Това обаче е 50 пъти. Скърцаш? Добре ли си? Нет. Екстра. Нет. Принципно забранен руския в този подкаст е забранен. Почему? Така че, не знам. Аз не знам руски, знам няколко думички, колкото да Не си научил от Сталкера, не си научил някакво руски. Чики-брики и в дамки. Очаквам човека тебе да знае много руски от Ири. Да учи езици. Не съм се фокусирал. Пък и веднъж като... Принципно като малък, като учиш, тогава се научаваш, ама смисъл, тогава абсорбваш по-добре езици, в случай английски. И не съм имал много опит с много такова интеракции с руснаци толкова. Повече с сърби всъщност и с... Добре. Така че не знам, че брат е универсална дума. Искам да кажа само, че събрали сме се в момента, защото Радослав винаги е подготвен на всякакви теми. И в момента ние с Любо, не казвам сега, че е многознайко, просто Радо винаги се измъква по някакъв начин, като или казва, да, не съм достатъчно запознат, или казва, да, знам и ще кажа. Не, може пак не го казвам като хората. Информиран съм на голяма плетора от теми. Да. Или така си мисля аз. Определено не съм всезнайко, определено не знам абсолютно всичко, просто съм се интересувал от много работи и всичко, всякаква информация, която съм се срещнал, ми се струва интересна. Така че... Това можеш да говори с три думи, принципно ти реши да използваш. Но реших да използвам максимално набор от думи. Това наистина да. Ето да, това е. Добре. Ето. И... Затова съм тук. Да. И ние с Любо сме подготвили няколко теми, които смятаме, че ще са интересни да... Темички. С които да говорим с Рао. За дискусия. Добре. Като за начало, да ни разкажеш много, ще не е интересно може да ни разкажеш. Може да кажем, че разкажеш. Радо не е подготвен въобще за нищо. Да, нищо не знае. Той няма идея за какво ще говорим днес. Да, темите са изненада и се надявам да не са капан, защото искат да ме... Не са. Не. Хубаво, Така, добре. Няма такива. Първо, като за начало, разкажи ни историята за счупената ключица. Окей. Така. Това да разберем като човек, нали наистина да... Значи, като човек, в Пловдив, аз съм от Пловдив, майна, в училището така наречено сценични кадри или Национална гимназия за сценични екрани на изкуства, аз учих актьорско майсторство. Така. Там имаме 2 салона даже, които са за Даже и 2. Физическа култура, общо за танцови такива стаи. Имаме такива дюшеци, дето да скачаш на тях, да се радваш. Не мога. Да се радваш. По-добре. Да се радваш. Пасне, брата. И тъй като наскоро упражнявахме много кълба да правим, гимнастически кълба, които са малко по-специални, аз естествено много кълба правих. И в случая бяхме в междучасие или в какво бяхме, свободен час ли имахме, нещо такова. И просто се радвахме на дюшек. Просто правихме кълба, скачахме върху него. Нормални работи, нали, което за пастайм. И аз правих ни кълба, които са с засилка. Просто се засилваш, скачаш нагоре, правиш парабола. Колко метра нагоре? Изчислил ли си? Половин метър, нещо такова. Просто да, скачаш нагоре. Вау. В смисъл, не точно нагоре, скачаш 45 градуса, падаш на ръце и правиш кълбото. Като го направиш грешно, има шанса да паднеш на рамото. Колко процент шанс? Колко процент шанс? Като паднеш на работа, има още по-малък процент шанс
буквално да си сложиш цялата тежест на това рамо и ключицата, нали? Тази кост, дето точно ти свързва, нали, гръдния кош с рамото, с раменната става, се щупи. Ма пукнал ли се, щупил ли се? Буквално с кърши на две. Така. Полезно това. Да. И въпросът е, че не знаех, че се е щупил рамото. Си виках, нещо става. Да. Проблемче. И просто паднах на това. Просто паднах на дюшек. И работата беше, че, нали, опитах се да си движа ръката. Болеше по едно време. След това, като си хванах рамото и като си го натиснах към мен, можех да си движа ръката без проблеми. Така че това може би трябваше да е първия признак, че съм си счупил нещо и като го свържа и работи. И въпросът е, че аз... Значи сега голямата дилема и интересното в случая е, че аз принципно не ползвам телефони. Аз мраза GSM-и. За мен са хъбат пари и не ги ползвам просто толкова. Наистина, скайпа си ми върши работа. Защо ги мразиш? Защото ми пречат ми повече, отколкото ми помагат. Как? Как точно? Дразнат ме просто. Не ми е приятно да говоря по телефон. Виж сега, слушай малко. Не съм човек, но примерът, в който ще разкажеш в момента, историята, която ти ще разкажеш сега, е пример за изключение. Добре, да кажем. Изключение. Да кажем, да. Да кажем. Значи, проблема беше, че просто, нали, телефоните не ма кефат и не ма кефи просто да говоря по телефона с някой друг. Вместо да лице в лице да дискутирам същата тема. Добре си измъкна, да. Така. Предпочитам face-to-face communication или Skype, защото е просто елементарно и безплатно. Основно парите за GSM-ите, основно защото е cheap as fuck. Така. Да. И в случая си чупих рамото и какво трябва да направиш в такъв случай? Да се обадиш на някой, нали, да те вземе да те закара някъде в болница. Но аз нямам телефон. Не знам телефони наизуст, не съм си ги записал никъде. И си викам, fuck it, не ми пречиш, си държа работа и си отидох до нас. Което не е толкова далече. Колко минути пеша? Мисля, аз живея горе-долу в центъра. Колко минути пеша? Гордо. 15-20 минути пеша. И се прибрах до нас. Си разцъквам. И си разцъквам. И влизам си в нас, викам, чупих си работа. Да, има... Pretty sure, че работа ми е чупено в момента. В смисъл, какво правим? И това беше. Кръвта и легна спиш. Легнах, докато, нали, не се здобихме с коя смисъл. Брат ми да се върна, не помня какво беше. И, нали, отидох и чупена ключица, там снимка правиха работи. Зарасна релативли добре като за подобно счупване. Ти имаш опит за такива работи, си го Въпросът е, че подобно счупване нямам направо статистика. Не е толкова добре за гипсиране, така че трудно зараства правилно, но сега е горе-долу добре. Забелязва се, че е малко по-такава, че е зараснала там коста, но... Имам опит принципно с чупване, така че всичко е окей. Малко болко докато цъкам CS после, ама става. А фън факт, ние с Лов не сме чупили нищо. Да. Никога, никакви кости, нищо. Много се радвам за вас. Надявам се да не ви се случи. Не, май фън, не знам. Въпреки, че принципно по-лесно ти идентифайват тялото после, ама... Ето го. Да, не. Вися, факта си е факт. Целта на цялото това занятие беше да опознае малко Радо какъв тип човек, вместо да каже, да, щупих си ключицата и нямах телефон, се прибрах в пеша вкъщи. Точно. Да, и видяхме обаче така го разказа. Просто да. Добре, да. По същество. Първия въпрос. Много семпл. Ако трябва да си избереш една суперсила. Окей. Това е много... Но се подразбира, че ще използваш, защото може да е за винаги, може да е on and off. Да. Как ще е? За винаги? За винаги. Суперсила да имаш. Това е много, много труден въпрос за мен. Изключително труден. Защото, значи... Можеш... Аз си мислих, time manipulation. Ако мога да манипулираш времето си, ти си изрод. Прав си, но винаги губиш нещо. Винаги губиш нещо казвайки една суперсила. Винаги губиш някакъв аспект, който ще прецака жестоко. Ако кажа искам да съм безсмъртен, ще се съсухря и ще стана жив въглен ще стана по някое време. Така че не можеш само, примерно, да имаш само иморталити,
без антиейджинг и без еди какво си, еди какво си. В такъв случай най-логичната супер сила в случая сигурно би била максимален интелект, нали? Супер... Не, виж сега, значи... Мисля, че супер знание, значи максимално знание на всичко. Understanding, да разбираш вселената Тогава напълно. няма да ти е скучно. Какво ще правиш тогава? Това е много правилно, да. Наистина няма ли си така много е. депресиран човек, много тъжен човек, който знае казал, всичко знае? аз бих казал по-бързо да научавам неща, да не се бавя с научаването на неща. Защото има unlimited, има много неща, Прав които си, има да, наистина. Ето, както казах, Да. не можеш да избереш нещо сингл, нали, Да. Да. Може би без да се instant, прецакаш. instant четене на книги. А? Това изглежда... Не, виж сега. Ема дали ще го енджойваш тогава? Пипаш книга и вече Въпросът знаеш... е, че окей, аз мога да прочета всички книги на света, ама пак ще умра след 100 години, нали? След, Да. грубо 60 Да. години даже, да кажем. Да. Така че... Все пак трябва да избереш едно избереш. Да, но не, чакай малко. Не дей търсим много логика в хипотетичен, така си говорим просто. Да, С мен говориш в момента, нали? идея, Да, фантастична идея, не е нещо... Да. Фантастична идея, добре. наистина... Нещо, някакъв вид иморталити. Наистина. Какво? Искам да съм безсмъртен, окей? Току-що казах, че ако си безсмъртен, ще е ужасно. Моля? Да, Но... но говорим в перфектния случай. Иморталите, в който съм завинаги на 20 години в перфектно здраве. Това е. Добре. Технически. Каза грубо. Каза друго при малко. Добре, да. Казах, че винаги ще има нещо, с което се прецакам. Да. Това ли е най нещо, което най-ще оферта? Защото дори да си таймлорд и да си безсмъртен, пак се прецакам, защото всички други умират около теб. Винаги има някаква прецаквация. Няма някаква по-интересна супер сила. Но толкова харесвам научна фантастика, че наистина искам да видя бъдещето на човечеството и да видя колко днешната научна фантастика или досега научната фантастика е предвидила бъдещето. Защото ми е изключително интересно. Просто една супер сила за един ден да си в бъдещето просто. Това пак мога да супер сила. Защото имаш one time thing. съм в бъдещето и какво? И изведнъж отивам в бъдеще, което е най-близко до Blade Runner. Просто предлагам. И съм има шанкват в... Има шанкват в някаква... е шанк? Някаква улица на гигантски метрополис. Не обясниш какво е шанк. Шанк е да те колнат, да те заколят. Какво означава на български? Да те заколят. Защо е релевант в... Не, буквално е преводът на ръгът. Да, но защо е интересен термин тук в Буквално Англия? интересен термин тук в Англия, защото в нашият град, в който сме тук на университет, който се казва Съндърланд, наскоро имаше няколко инцидента, в които някои хора бяха шанкнати пред няколко куба. То горе-долу пред всяка година има по един. Всяка година има горе-долу по един, да. поддържа квотата. Пред библиотеката шанкнах. Не. Един тази година, миналото година беше. Всяка година има, горе-долу един. Да. И общо взето, да, някои хора тук харесват да използват. Тъй като Англия се слави с полиция, която няма, нали, огнестрелни оръжия, огнестрелни оръжия не се разпространяват свободно. Най-ефективното оръжие в случая е ножовка от някакъв вид. Ножовка, ножовка съм друго нож от някакъв вид. И хората се шанкват навсякъде. И лафа е, че ако излезнеш през нощта, има голям шанс да те шанкнат в Шанк Стрит. Интересният факт е, че след 3:30 някъде нощ. Защото е... 3:30 след обед. Да, след обед е тъмно. Така че излезеш ли, това е шанк. Въпросът е, че... Тая година е имало наръган пред библиотеката. Имаше... Лятото имаше... Нали... Питам дали годишната квота е попълнена, дали има жертвоприношение тази година. Има, да. Не се притеснявам. Така че дали ще е тайм травел, дали ще е безсмъртие, безсмъртието ще ме... Това, че може да живее 1000 години, ще ме предпази ли от това да ме шанкнат наистина? А що точно? Това е работата. Това е проблема, че никога не можеш да избереш една. Дори и 3 даже. Дори да ти се появи златна рибка, пак дори и с 3 желания не може да се подсигуриш напълно. Никога. Не, мога да Окей, мога да имаш супер сила, винаги да си щастлив. Винаги. Think about it. Това е примамливо. Ако имаш 3, раунд 2 трябва да имаш идеалната супер сила. Едната ще негейт на другата винаги. Мога как ги направиш. Да, ще си безсмъртен си, но винаги, какъв ще проблем за смъртта раунд? Ще си сами ще си... Зависи, наистина, окей, да кажем, че... Защото мога да имаш memory loss на всеки години. Наистина съм безсмъртен. Ама да запазваш, I guess... Не, ти може да си пазиш архиви.
Да. Съобщения само към себе си. Ето ти друг проблем. Наистина, мемори. Наистина, ако започнеш да забравяш, наистина, представяш ли си? Ако имаш две, друго. Мисля, или обратното, да не забравяш. Винаги, виж, ние сме, за жалост сме човешки същества. Това беше реактивно. Чакай. Каквито и амбиции да имаме да сме божества, всички сме човешки същества. Да. Ти не. Каквито амбиции да имаме, дали ще е безсмъртие, дали ще е манипулиране на времето, дали ще е каквото и да е, винаги сме прецакани, защото не сме божества, не сме предвидени да не живеем, да не се шанкваме и да не умираме след това. Шанка в случая беше много интересна, с много интересен двоен смисъл. Това ли? Да. Амин. Чакай, добре. Така че не бих се избрал. Наистина. Значи според теб ще бих избрал. пречка. Виж сега, значи бих избрал да... Просто Какъв е минуса на това да можеш да телепортираш навсякъде? Какъв е минуса на това да можеш да летиш, когато поискаш? Знаеш какво, за летенето... Защото ще е много тъпо, човек. Не, виж сега, много ще е тъпо. Значи, казваш си, специално за теб. Значи целият свят разбира, че Радослав Коджейков успява да... Радослав кой? Първият човек в света, който може да лети. Просто е така, просто суперменско. Трябва да разбират. Вика си цък и излета. Трябва да разбират. Евентуално, няма как. Америка ще шанкне. Digital Age. Да, окей, да. Веднага се шанкнат. Да. Америка ще шанкне. С наука, ще шанкне с наука. Да, въпросът е, че в момента, в който разберат, на следващия ден ще има обява разби се в Skyscraper. Защото не можеш да летиш indefinitely без да се удариш в птица, насекомо, нещо, което тотално ще те шанкне. Само да кажа, че аз в не отговаряме за това, което трябва да казва. Дори да е рейсист, дори да е нещо. Да. Виж сега, значи... Да е про-терорист акт. Винаги нещо ще прецака жестоко. Това е живота. Винаги. Това е живота. Добре. Летенето, добре. А телепортирането? Зависи колко искаш да се телепортираш в камък. Да я знам. В смисъл, ти можеш си... Да кажем, не, слушай малко. Да кажем, че можеш да манипулираш... Да, разбирам. Пространство, нали? Че може самата сила да не е перфектна и да трябва много... Земята се движи с колко си там километра в час. Да. В космоса. Разбирам. Пак се измъкна. Искаш да се телепортираш на най-отгоре на Empire State Building, но се оказва, че Empire State Building вече Земята се е прехвърлила на няколко сотен километра и цък си в космоса. И колкото и да искаш, не можеш достатъчно бързо да се върнеш да се телепортираш. Добре. Колкото и да си говорим, телепортацията в, как се казваше ония филм? Jumper е тъпо измислена. В смисъл, измислена е удобно. Удобно е да контролираш time and space. Това е такова, защото можеш и време и пространство и да си къде ти искаш, както искаш, но как е възможно да си мислиш само и да така е малко... Да, ама не мога да кажеш, че една суперсила ще ти пречи по някакъв начин. Мога да си мислиш нещо, което да е съдъл, не което да ми помага в живота, принципно. Примерно, да не си жаден, примерно, нещо такова, нали? Примерно. Не, проблемът е, че Радо не иска да си позволи да си представи перфектна суперсила и да приключва Радо. Знаеш какво? Искам ето да съм машина. Слушай, искам да съм робот. Окей? Ето го. Защото това ме подсигурява по много неща. Как? Какъв робот, първото, което е? Да. Fully functional. Това какво означава? Значи... Не всеки е сега гик, остани на нас... Значи да... Имам безсмъртие, като съм робот. Значи, мога да си сменям частите през цялото време и да си прехвърлям съзнанието постоянно в различни итерации, различни роботи, различни машини. Това е една суперсила, така? Различни компютри. Не е точно суперсила. Да възможността, окей, значи... Да измисля начин да се прехвърля в робот. Сядаш на стол, затваряш очи в ума ти CS. Си играеш. Да. Точно това е, защото роботът ще даде... Лимбо. Роботът ще даде всичко. В смисъл да се прехвърляш в машина ще даде всичко. Да сърфваш интернет, да
И след 20 луп гледаш как да бъдеш безсмъртен. Има сълзичка на модела. Да бъдеш безсмъртен. Да имаш мемори, което можеш да си го манипулираш съвсем спокойно. Значи това са някои супер сили в едно. Да, обаче е чит. Защото е една... Wishing for more wishes, да. Това е. Затова, ето ти. Искам да съм достатъчно умен, че да измисля начин да се прехвърля в робот. Само да ви кажа, че в сценария и това да е една робот, дума. Това е една дума. В листата сценария. Това са около 15 минути разговор. Само Радо да говори. Един въпрос беше това. Една дума. Не, аз съм си написал като една дума, просто да знам. Супер сила. Но ти мога да развиеш, ти наистина си човек, който мога да... Не, винаги мога да сложим. Добре, представи си сегашна супер сила, която да е сега, да няма някакви времеви неща и не може да е някакво вид безсмъртие, който да видиш бъдещето. Сегашна супер сила, обаче ако я имаш нея, не можеш да аксесваш интернет. Как ще направиш живота? Интересно. Фан факт, трябва да не можеш да живее без интернет и Reddit. Мога гледаш филми. Някой може да живее без интернет. Даже май в паспорта му пише Reddit Слав. Човечеството до сега е живяло без интернет. Окей, да, всъщност да. Мисъл, да, може би не може да... Не си напред шур, че мога съвсем спокойно да си чета книги цял живот. Нали, без интернет. Okay. Всъщност, да манипулирам реалност. Чакай малко, Добре. Реалност. Да. Значи говорим... Ти не си реален, трябва да манипулира себе си, не мога да си истински. Да мога всичко, което... Всичко, което си го помисля, да мога да го манипулирам. Всичко, което си помисля, да мога да го манипулирам. Ако искам да се появи мазен чизбургер в чиника пред мен, да се появи. Ако искам да се появи технологията, която ще приключи проблемите на човечеството за винаги, да се появи пред мен. Просто това е. Да манипулирам реалност. Всичко, което си помисля, което аз съм достатъчно... мога изобщо да си го представя, да може да се появи. Ако ефектът трае 30 секунди. Интересен начин да го лимитнеш, но трябва да сложиш прекалено много други правила, че да предотвратиш експлойт. Все говорим супер сила обаче. Да. Окей. Манипулиране на реалност. Окей, манипулиране на реалност. Ето казах, една супер сила е. Просто е друг чит. В смисъл, не можеш да се опиташ да бъдеш ефикасен само с една супер сила, която ще прецака, която... Виж сега, нека да ти кажа нещо за Супермен. Слушай сега, значи. Поднаши го. Основното нещо, което създава драма и интерес в историята на Супермен и като цяло неговия герой, предполагам не сте чели комикси и аз не съм ги чел. Чел съм само, може би, Red Sun, което е, ако Супермен падне в Съветска Русия вместо в Америка. Което е мега як комикс. Да. Но там тук реклами нещо има, реклами, не спонсорираме никога, няма спонсори. Определено, Red Sun е legit. Сега Red Sun, в него много ясно се лечи този проблем на Супермен. И това е, че той е божество. Той е просто прекалено мощен. И вместо да помага на човечеството, той пречи. Единственото нещо, което прави, е пречи. Лекс Лутър няма да го има, ако Супермен го имаш. Или поне няма да е такъв проблем на човечеството. Това е най-простият пример. Да. Другия пример е, че винаги, както Супермен в Red Sun, сега малко спойлер, майната ви, като не сте го чели, комикса, това е кратко, няма че. Комикса е уникален, защото в него Супермен просто става последовател на Сталин и става следващия Сталин горе-долу. И общо взето обединява целия свят, освен Америка, и създава тази перфектен свят, този перфектна земя в подсъветска... Този перфектна земя. Кажи утопия. Утопия в съветска такова, освен Америка. Обаче, в крайна сметка, той я прецаква, защото я прави прекалено перфектна. И не може света да съществува толкова перфектен в случая. Утопията е утопия. Утопия не може да има. Принцип ще кажа get to the point, обаче, защото
Не знам. Затова ти казвам, че Не, той... каквато и супер сила да измислиш, се прецакваш. Не, и не само себе си. Не. И прецакваш другите около теб. Не е верно. Освен ако не е нещо тролско. Освен ако не е трол суперпауър. Ако щеш мисли как се прецакваш, бе. Защото винаги ще знаеш какво мисли другия за теб. Да, това е... Винаги. Няма никаква тайна. Да, това целият свят е базиран на тайни. Ще се побъркаш. Буквално умът ти няма да го издържи, разбираш ли? Да летиш, ще се пляснеш на някой за епизода на прозорец. Twilight Zone, нали? Мисли за епизода на Twilight Zone в момента. 100%! Да. В смисъл, Twilight Zone. Да, правилно, Twilight Zone определено е измислил поне 50% от фантастичните сюжети на всякакви... Не го рекомери. На всякакви комикси, на всякакви научни фантастики, на всякакви... Се тая. Няма смисъл. Да, така е. Мисля, че време за нова тема. Добре. Това цялото беше единствено първата точка. Следващата. Да, това реално, да. Той... Нататък. Имаш всички средства, от които имаш нужда. Без sci-fi джаджи. Никакви sci-fi неща. Всички сегашни технологии, които имаме с днешна дата. И трябва да обереш дата. Дата. Банка. Как ще обереш банка? Сам си. Не, добре. Може да използваш екип, добре. Имаш екип, имаш всички средства, от които имаш нужда. Да, трябва да береш банка. Интересно. Ще му правим ли това с... да му добавям още... Да, докато обясняваш как обираш банка, може да ти даваме препятствия. Да. Защото нито един номер не върви в план по филмите. Много интересно. Дори наистина е голям номер, не е 5. Дори не мога да си представя откъде мога да започна, защото... Голяма банка. Ако искаш, разпитвай, ще направим банка. Окей, банката супер грамаден волт ли има такъв за... В смисъл сейф грамаден, дето е бомбо... Да, с дето може и такова... Да, волт, дорт сена, да. Като от филм. Кой прави тия филмите, кой прави тия? Декорациите, да. В коя държава е банката? Мисля, че да. Германия. Да, Германия, да. Good one. Окей. Германия. Швейцария, реално. Виж сега, ако бях играл Payday в момента... Ако бях играл Payday, ще да имам повече знания по въпроса. Не бъди хората така, гледал съм хаос и знам... Не, виж сега, значи, едно е да... Окей, добре. Дори да фелниш, опитал се. Не, значи всичките ресурси на света. Всичко. Даже в трезора не обираш пари, обираш лекарство. Значи, в района на всички полицейски станции ще изсипа лепило на земята. Лепило? Да, да не могат да ходят там. Т.е. да не могат да се диспачнат полицаи. Да не могат да се диспачнат полицаите. Като тръгнат с колите да се залепат в... Дете, можеш и ги отрови. Аз не искам да убивам хора. Аз не искам да убивам хора. Добре, лепило, брат. Лепило, да. Няколко пари... Ама инстант лепило, ли? Някой такова... Да, буквално стъпваш и аде... Лепило, братле. И се залепваш, не мога ходиш. Добре, някой... Добре тогава. Извън полицейската станция. Да, извън полицейската станция в някакъв радиус такъв. Полицаите чуват сигнал и тичат навънка да влязат в колите. Излиза навънка, веднага стъпва с един крак, залепва, инерцията му умира и инерцията му продължава и той пада по лице и му се залепва лицето и се задушава. Виж сега, това с достатъчно... Не е хубав, не. Защото един се спъне, втори, трети, така и после ще дадат някой, които ще отидат и ще дадат до банката. Ще направят мост от мъртви полицаи. Въпросът е, че ще ги забави, окей? Моля те. Да, му се забави рапа. Лепилото на бачка така, бат. Баш, някой леп. Мисля, на какво лепил си извади. Виж сега, въпросът е да ги забави, окей? Или пък хубаво е да сложиш картоф във всяка полицейска кола. Може да приспиш някакси, бе. Какво? Картоф във всяка кола. А на хеликоптера чиква ли? Верно, чайте имат хеликоптери, окей. Не си играл GTA, ма. Опа. Мисля, пробай да не е деско. Може... Картоф. Може наистина да използвам... Пардящо възгониш. Поседалката. Се стресне! И сега, въпросът е да ги забавиш. Ако изобщо... Не да ги премахнеш, въобще може да приспиш нещо, не знам, нещо по...
Чакай. Да бъдеш стена за един ден около регионалната. Чакай малко, чакай. Усече скромността. Имаш всички средства на света. Ами картоф! Сиромах за винаги. Сиромах за винаги. Ама какъв картоф обаче? Един чувал картофи. Да, ма виж, аз да имам всичките ресурси на Само света, скъпичка, миш. пак ще е трудно да влезеш в този волт, разбираш? Ако Да. е затворен. Да. Освен ако не го бушитеш по някакъв начин, че да е отворен. Знаеш ли мога да гаснеш Освен целия това- град? Да гаснеш целия град, това е средство. Да гаснеш целия град и ти с маска да влезеш. Това е, мога да го направиш това. Да, но винаги има си, навсякъде има такива газови маски за Имаш emergency всички за работи. средства. Особено в пожарни и в Имаш такова. всички, мога да... Винаги ще има нещо някъде, където Не, чакай малко. да контърне това. Като кажеш всички средства, почваш да си представяш малко филми, нали? Целия град и така нататък. Пък и буквално ще ги убиеш хората, защото за... Какво има волт обаче? Какво е? Приема нещо, какво? Да, какво трябва Аз да трябва да казах- смисъл, ако да, има аз диамант казах- в глас не, кейс? Не, аз Какво? казах, аз казах, че... Не са пари. Да, не са пари. Какво приема? Кажи нещо, кажи. Мисъл, Нещо не, просто за пари. технически не е Half-Life viable. 3. Окей, има Half-Life 3, нали така? Нали? Слушай, Half-Life 3, нали така? Да. Имам всички средства на света, нали така? Да. Плащам на цялата банка и на банкера просто да влезе да се взема. Не, убиваш разговора. Не, просто Ами просто иначе казвам. да, Да, игра, нали, ако гледаме, правилата да, го позволяват, предполагам. Картоф. Картоф! И после колкото бърте си взел картоф и си направят супичка. Всеки полицай, който Не, ще заря на банката с картофи. Пилота на хеликоптера И никой няма да влезе от картофите. Гадно е, че без sci-fi гаджет. Да, защото... Не, сигурен съм, че знаеш за някое научно нещо, дето е близко до sci-fi, но е съществуващо. Нещо от Future. Бях сигурен, че ще измислиш нещо. Нека просто е Драган... Да, веднага очаквах да кажеш, не, ама еди си кое го има... Да, разбираш ли, но не съм... Нещо, което не съм активно мислил, защото да ограбиш банка не е viable. Що? Nowadays. Що? Защото просто няма просто е така пари, дето да седат на количка стакнати долари. Просто няма. В банката има шкафчета. Това е. Е пак. Откъде си абсолютно сигурен, че ще намериш нещо несантиментално в тия шкафчета в повечето случаи? В гигантска банка, И едновременно да имаш достатъчно време, и едновременно да... Понеже ще... Моля те, брате. Тъй като не искам заради това някой да бъде наранен. Не искам наистина... Ще ограби банка. Никой няма се нараниват. Хората сигурно са убедени, че си ограбил, братле. Случвало се. Винаги нараняваш някакви такива ситуации, не мога факин да убираш банка и никой не нараня. Не. Батман как може, а? Той пак убива просто. Не. Виж сега. Искаш да чуеш малко радо. Слушай. Никой не нараняваш, ако грабиш банка. Една банка. От бранч. Една банка, ако грабиш, нищо не правиш. Защо? Защото... От кой взимаш, чули? Взимаш... Създадени пари взимаш. А пък и всъщност повечето пари в момента в банките са дигитални. Така че поне 90%, мисля, че 90% бяха от всички пари на света в момента са virtual currency. Да, аз съм чул. А въпросът е, че не правиш нищо на банката. Абсолютно нищо, ако правиш един бранч. Не е така. Не е баш така. Ако вземеш някой, дето си е оставил гривната, дето баба му е оставила от 300 години е worth $900, окей, ще нараниш сентиментално някой. Не, окей, банкера, дето... Но ако вземеш стакнатите долари в количката, дето са във волта... А уволнения пазач след перфектния обер? Не само, всеки щети и парите, нали, които банкера може си просто мозък само заради това. Как знаеш? Пак наряваш някой. Винаги наряваш някой. Това е живот. А въпросът беше... Окей, хубаво. Просто да обереш банка, бе. Да. Не с картоф, не знам, волта е прети... Съм си яде картоф, между другото. Трябва да... Всички ресурси на света трябва да намеря реплика на... Всичко може. Мога да си купи земята, бе. Ама нали не е фън, както трябва да се казва. Значи трябва да подкупа някой, който да деактивира security. Да, направо интересно поне, да. Окей. Така. Окей. Така че трябва да намеря възможно най-добрия. Да, ще намеря тримата най-добре. И те ще работят да го направят това. В смисъл, ако може да е отстрани, перфектно. Отделно тебе на телефона. Да. След това ми трябва някой, който да спре абсолютно всякаква комуникация, дето излиза от банката. За да не може по никакъв начин, какъвто и да е сигнал, да стигне до полиция, до никакви аларми да не се активират. EMP е възможно, ама... Огромно фолио,
EMP е възможно, но прекалено... 5 дена преди това. Обаче прекалено лесно ще се фокусира сорса на EMP-то. Няма да се забележи толкова. Това има опит. Колко EMP След това трябва да са... Колко EMP си пускам? Днеска, вчера. Моля се, научна фантастика EMP-та са навсякъде. Battlefield 4 няма нищо общо с EMP. Нищо общо. Окей, да рекол. Battlefield 3 имаш в кампанията, ама... Не, Bad Company имаш в кампанията. Да, има ли картоф в Battlefield 4? Сега, почти сигурен съм, че даже имат failsafe, ако няма някакъв сигнал, който винаги да е активен. Да, аз ще кажа между пак сигурно се активира някакъв warning сигнал, нали, за полицията. Така че трябва да се подсигуря, че този warning сигнал продължава. Така че много софтуер има. Значи последно... Знаеш какво? Майната му на всичко. Майната на волта. Най-добрият обир, който мога да направя е дигитален. Мога просто да намеря най-добрите програмисти ever и просто да интерцепне някакъв супер грамаден трансфер на пари и да ги такова. Но затова не побираш пари. И идеята беше физически да отидеш в волт, да влезеш в банката, нали? Това беше идеята. Окей, продължаваме с това. Значи, предотвратяваме всички аларми, евентуално. След това трябва да булшит на сензори. Значи сензори и аларми not necessarily the same thing. Смисъл не е еднакво. В момента, в който ги направят тия работи, вече трябва да има inside job. Трябва да има някой отвътре, който да е оставил волта отворен. Защото просто волта е драконични мерки са, за да ги затварят тия работи, ако ги затварят изобщо. В момента, в който е отворен, трябва ми escape, трябва ми драйвер, трябва ми... Трябва ми музиката ми трябва задължително. Музиката от Drive ми трябва задължително. Трябва ти Райан Гослинг. Райан Гослинг ми трябва задължително в Мустанг. С клечката за зъби, да. С клечката за зъби и с ръкавиците. Теба. Точно, да. Копирайт, браво. Браво, сега ще ни съдат, братле. Сега ще ни съдат. Не, ако е над 30 секунди тогава. Окей. Иначе принципно е акцидент. Каза го човек, който бира банка с картоф. И вижте, значи, влизам в волта и оттам нататък трябва да имам, вече да знам, да съм подкупил всички деца си служили нещо в банката, да знам къде има, в кои шкафчета има пари и в кои има нещо, което нали, не ми трябва, или нещо, което не мога да продам, нали, не мога да изкарам лежит пари от него, освен ако не е Half-Life 3, че да си го запазя за себе си, което нещо наистина лежит да ми трябва. Не, виж, влизаш в трезора, някой ти е поръчал тази работа, не знаеш какво има вътре. Влизаш и вътре има една футболна топка. Ще кажа златен картоф, нещо такова. Не. Трофей. Аз винаги имам картоф в джоба и ще заместя топката и ще футболна топка, обаче е метална, такава сфера, голяма, колкото футболна топка. Сфера. И това е най-мощният суперкомпютър в света, който е полусайфа джаджа. Звучи като Blake 7 компютъра и другия компютър. Никой не знае какво се... Сигурно, да. Сигурно, да. Аз даже не знае какво е Blake 7. Сметай. Тежи 1 тон. Ама е сфера. Да. Това е лесна работа. Как? Ще го буташ? Да. Пак си трябва сила, това не е... Не, виж са, 1 тон. Не, добре. Нали, лесна работа. Сфера, точно на прага на това, на вратата там на трезора има 3 санта праг. Трябва ти... За сферата ти трябва инерция. Инерцията много лесно може да я създадеш. Дори при еднотонова сфера. Проблема е... Колко инерция проблема се създава, бе? Пода. Ако е бутнеш... Има така стълбище. На вълна. Какво правиш? Това е лесно. Само трябва да го бутнеш при първия маунт. Не, така на вълна. Мисля, има на вълна. Да. Само ако са равномерни. Ако го бутнеш през едното, ще продължи. Той има предвид... Няма продължи. Слушай, има предвид, че енергията, която ще събере надолу, ще са... Няма стане. Няма стане така. Ще стигне за няма стане така. Трябва просто да си... Той ще бяга зад нея и ще бута. Инерция. Еднотонова. Виж инерция. Колко голямо като размер? Защото аз представям... 1 сантиметр. Проблема е, че това ще има много маса обаче. Още по-малко стане това. Да, буквално ще има някакси гравитация. Защото прекалено денс ще е.
Това е предвид. Дори Знаеш ли топ Хадинтон, дето е така, ти не може да бутнеш. дори стомана. Не може да бутнеш. Няма да бутнеш. Ако е перфектна сфера. Няма да бутнеш. Няма да бутнеш. Не. С Lost. Бе, хора, Сериала да, но не. Не, с много сила ти трябва. Все пак Хадинтон, аз. Добре, имаш... Представи си, че си на средата на Германия, където е тая банка, и имаш един час прозорец да обикаляш, да намериш начин да преместиш сферата. Кое ще е най-удачно? най-удачно ще е. Сега Мотокарите, колко са ви мотокарите? Моля да имате. взимам Ама не мога да вкараш в трезор, това е. взимам Не мога. много вериги. Нали така? Да. Увивам около сферата и създавам такова пашкулче, в което да държи като мрежа Мгм. около сферата. Значи като Fast and Furious 5. Basically. Да, не така, да. Да, в принцип. Да. И просто го изкарвам с чинук. А как няма те хвана? Ти си С хеликоптера. чинук, да. В хеликоптер, да. Мгм. Силни импликации, бе, наистина. И готово. Смисъл, ескортирам сферичката, нали, бавно докато хеликоптера се издига и нали, го дърпа. Само ескортираш през вратите и работите. И сферата си и оставаш картоф задължително. А на знае хеликоптера на кой е- ауспуха, ако има тиква. Некой го не е баба него. Да. Ако има тиква, Не бъди тъп, хеликоптер няма да успус. Не бъди тъп. имат екзост. Имат екзост, няма да успус вече. Не може Имат да. екзост Не. на... Не знам колко Не е са- голяма не са ауспуха. тиква. Всеки Брат, двигател. не Всеки са- всеки двигател хеликоптер има... Да. има изключително мощни екзостове, които са толкова горещи, че това е единствената Има разлика причина... между ауспус и Слушай, екзост. това е единствената причина, Не. поради Има, която не. Anti-Air успява да локва на стари хеликоптери. Затова Кобрата вече, американската AH-1Z Кобра, не е толкова viable в Което момента, така знаеш? защото екзостът Откъде е знаеш? прекалено топъл понякога и игла перфектно са, което е руски Anti-Air, перфектно се, или тангуските, направо ги десамейтват от хора. Хит Signature им е жесток. Единствено, апачетата имат малко по такива системи, които да маскират екзост, директния екзост, че да не го засича хитсика. Прав е. Има ауспух хеликоптера. Всеки Два двигател... даже, всеки два. Не е като Целите Целите два два такова. според мен. Не е така. Екзост, да. Ама не. Мисля като реактивни двигател екзост, такъв тип, да. Надали е тъпа тръба, брат. Мога да се тъп в момента. Екзост и ауспух е едно и също нещо. Не говоря. Добре, обясни ми на български. Не мисля, че на хеликоптера екзоста ще е като на ауспух просто тръба и отвън просто излиза някакви глупости. Не е толкова basic. Знаеш Това какво е казвам, няма просто Jet пълни с Engine тръба. турбина? Именно това ти казвам. Не е просто тръба, която факи не мога да пъгне с стиква. Това казвам. Зависи също и от хеликоптера. Предполагам. Предполагам. Ето, сейф. Ето си какво си играл. Това ако бъв 4 ти... Да. В 4 нямаше Въпрос полушега. Като се преспиваш вечер, броиш ли оръжие? Не. Виж сега, значи... Замисли се. Не, замислих се нещо, защото имам си техника да се преспивам. О, боже, господи. Разкажи. Окей, Не, ще е интересно, да. Нека малко, става, защото... Не, кажи набързо. Представи си мелница. Такава водна мелница. Мгм. Казвам си, ако има една дръжка на отгоре на мелницата, и аз се хвана и просто тръгна да я върта. Мисля, Да. такава форма. Да. И си представям просто, Се за смея, бе. да заспа, си Да. представям, че върта тази мелница. И защо? Окей? Защо? Смисъл, грубо мелница. Да, и защо? Защото Живота е на мелница, нали? Живота ни са на мелница. То върти се защото ме разсейва. Защото се концентрирам на един единствен обект, който го манипулирам перфектно и не се замислям за други работи. Това е. И когато тръгна да се замислям за други работи, си казвам, има напрежение и по-трудно места мелницата. Има съпротивление. И затова по-силно се опитвам да я върта. И пак като се отпусне, малко по малко и винаги заспивам. Това ми е винаги последния спомен. Като тръгне пак да върти както. Аз просто пресвам как слагам картофи. На улицата събирам картофи и просто слагам... Картоф опа. Опа, Ти ще знаеш. Опа. Ти ще знаеш картоф с Следващия опа. поинт? Аз да го откъм. Добре. Значи, Радо. Какво мислиш за
това е в новинарски сайт. Пише. Златна рибка с запек е оперирана от ветеринар. В Англия. И малко инфо. Операция се струва около 300 паунда. Окей. Очевидно рибката се оплакала от запек и... Тук малко болки във ръцете. Вау. 300 паунда. Как се струва? Запек на рибка. Злата рибка. Те даже не помни вече, сигурно. Вече не помни. Тя вече умряла сигурно даже. Те имала запек сутринта и си мисли, че има всеки един запек, имам не му две помня. страни на аргумент. Две страни. От една страна... Нека чуем първата. Аз имам котенци. Имам коти. И това коти като малко беше... Имаше проблеми. Вижда ли си аки на риба, бе? Вижда ли си сериозно? Да. Тук е малко. Да. Мега малко. Ако стиснеш рибка... Да. Именно. Къде е кот, където пък има да знам? Не, виж сега. Той ветеринар е бил измамник, просто е стиснал. Сменил е рибата! 300. Не, виж сега. Въпросът е, че мисля, че да. трябва много да обичаш тази рибка, както аз обичах моето котенце, че да го закарам наистина на ветеринар. Имаш и запек. Не, но операция му правих и такива работи. Та, много трябва да си обичаш домашния любимец, че да шелниш толкова много пари за операция. Да. Та, точно това е. Че наистина, ако ще спаси живота на рибката, що да не? Пък и до някъде е плебско, защото е newsworthy. Какво е плебско, обаче? Достатъчно... значи, за да изкараш история, която нали, телевизионна или новинарска история, която да привлече внимание, трябва да е много тъпа. Много тъпа и леко шокираща и налудничева. Някой би казали скандална. Скандална. Скандалитет, да. Та в момента, в който... буквално тия работи понякога ги правят просто за скандал. Просто за елементарния скандал, който буквално новината ще предизвика повече пари, отколкото самата операция. Така че това е. Това мисля по въпроса. От друга страна, ми е изключително интересно как. Сменил рибата. Сменил рибата, не как. Не, защото... Има българин в Англия, къде сменил рибата. Предположим, че не е сменил рибата и имаш рибка, която е грубо сантиметър на половина. Мисля, че имаш снимка как май гали с нещо. Така че може да е просто наистина друг вид стискане. Мисля просто да е масажира. Да е масажира просто по някакъв начин. Защото наистина не си представям да е... Снимка ли е било? Не съм сигурен. Не мога да си представям. Просто някой е посочил рибата, къде знаеш, че е галял. Не съм сигурен. Просто където е рибата снимай. Може друга риба с запък, не знам. Не съм значи има и вариант това напълно да е измислено. Това е толкова налудничево, че буквално изглежда като pure clickbait. Не, по принцип, да. Може, но виж, буквално в статията пише, ветеринаря му е казал на човека, да, има запек и операцията ще струва 300 паунда. Да, то не знам какво. Те, че малко шейди, защото ветеринарите са underappreciated. Опа, сменил я, бе. Сменил е. Тая риба. Не, тая риба е ста. Тая риба. Виждам ли си някакви плуващи неща малки около нея? Какви неща, бе? Тя дето, нали, ака. Не? Какво? Какви неща? Не, аз винаги чиста аквариума, нищо не съм виждал. Има запек. 300 паунда. С 300 паунда колко... Не, просто буквално не мога да си представя как с скалпел ще разрежеш тази рибка. Не. Мисля, че поне снимката показваше някакъв уред, който ще отвориш задника и ще натиска, не знам, надали е това, надали е, смисъл, може да е друг. Някакъв уредът просто е гале. Това имаше снимката, не знам. Уред. Да и разтакова... Като паса за и просто изтискаш, бе. Да имаш ли изтискаш и тя... Спики на домашни любимци. Следващия въпрос. Създай нов домашен любимец, който е кръстоска от 3 животни. Интересно. Като може, нали, общо с... Малко. Интересно, много даже. Нарочно 3... Може да не е риба, бат, защото... Ще има запек. Нарочно 3, за да не е лесно. Куче и котка. Не искам да разбера колко процент от рибите в целия ми живот получават запек. Искам да има процент на това, разбираш? Искам, примерно 15. Знаеш какво? Мисля, че... Значи за първите 2 съм pretty sure. Той вече е готов. Значи, някакъв вид голяма котка.
Значи може да е тигър, може да Какво ли е, очаква? да е пантера. Пантера може Чакай пантера малко сега. най-вероятно. Като казваш голяма Домашен котка, любимец. да, домашен любимец, ама все пак... Добре, Говорим добре, кръстоска. Всъщност, добре. Говорим Не, кръстоска. продължай. Сега казвам Impossible Creatures. Да. Impossible Creatures. Такъв лева кръстос. Мога да вземеш Да, нали... Да. Ма, не е Impossible Creatures. Не си го представям така. Не искам да е пантера, но с комбинация Да, от да. качества. Да, пак ста. Да. Значи, пантера с лоялността и мозъка на куче. И сега за третото животно трябва да помисля. Защото не се сещам нещо, което наистина да добавя към това. Нали, да ефективно да... Перфектното животно, така. Да, наистина. По-скоро перфектно домашен имам любимец. 5 Перфектно домашен пантера, любимец е това. Да, което да е с лоялността и с Имаш още един принцип. Имаш още на кучето. трето животно имаш. Принципно кучето, ако не си яде повръщането, остава. Да има запек после. Да правят операция с галене. Не мога да се сета домашен любимец на този етап. Мисля, не мога да се сета някакво животно, което съм си казал, оле, това ще е много як домашен любимец. Ленивец. Мега чил. Не, защото пичове, виж сега, значи, от кучето искаш да е игриво, да са кефи на всичко. И ленивец е точно обратното на това до някъде. Представяш си пантера ленивец? Не. Съм просто възглавница. Да, възглавница. Окей. Просто спиш. Glorified. С малко зъбки. Слав, наистина не мога да се сета за трето животно, което да добави към тази комбинация, че да е легит. Може да казвате примери на този етап. Аз си представих ленивец, който има мустаци като котка, ма са много огромни като крила на птица, бе. Или ти с тях. Не знам що. Не знам. Двуметрови такива. Мога го смесиш с нещо много пухкаво. Да, това е добра идея, да. Да, ще е полезно. Кое е мега пухкаво? Пуховете в Съндърланд. Не си вижда пухове. Колко? Видяхме, с теб бяхме, като видяхме един пух. Това е пич, няма значение. То е шанка. Може да е котка, не знам, беше голямо. Та няма че, чакай сега, не пух ми пухкаво. Кое е най-пухкавото животно на света в момента? Някои кучета, принцип. Да, кучета. Уни са... Не, може би... Сам Бернард. Може би тя... Някои животни живеят по-на север. Да. Полярни мечки ще да знам. Полярната мечка няма... О, лисичка. О, ние котките... Виж сега има фъз. Манул. Котка Манул, да. Манула. Това е. Да, до някъде, да. Но той не си свлечено надолу. Няма кефи. На Манула няма кефи толкова муцуната... Но затова ще го кръстосваш. И дебела такова има. Те са има. като котки, ама неандерталци, между забелязали си. Много са ретарнати, много са някакви... Да. Ако не изглеждаш като неандерталец, беше котка с ума на такова. За който ме интересува. Какво трябва да напишеш в Google, че да излезе точно? Кое? Манул. Манул? Ама как запишеш? М-А-Н-У-Л. Манул, добре. Манул, да. Който иска да погледнем какво е котка. Не, котка на английски, Манул. Не, Манул, това е Манул. На Манул. английски какво беше? Не, по-да ми, На английски какво беше? Не знам. Не, български Манул. няма значение. Манул излезе веднага. Ще му даме ли условието да... Да. Кръстосваш 3 животни за домашен любимец, обаче едното животно е винаги скорпион. Как ще се го направиш? Въпросът е какво ще взема от скорпион обаче? Опашката и е от зая. Как ще се го направиш приятно това животно? Знаеш какво? Сега вече сме Impossible Creatures. Не, виж сега, факта точно, че сме Impossible Creatures ме дразни. Не, защото само опашка от зая има на скорпион. Може да е пухкава опашка даже. Ако... Да, пухкава само с... Да. В смисъл, кое животно ще му отива опашка на скорпион? Това ли ми казваш? Домашен любимец. Домашен любимец, което ще му отива опашка на скорпион. Кой на тебе ще харесва? Мога да не му отива, мога да гроза. Да, защото някои хора си имат скорпиони просто. Не, ще го сложи на тарантула. Защо? И трето животно какво ще е? Змия. Змия с крака и опашка на скорпион. Не, че.
Това ми е силно трябва да има World трето Sphere, животно, не знам. така ли? Трябва да има трето животно. Да. В смисъл, Да, те не използват. може- Змията е най-имбовото нещо. Дай не го Тя е нечестно. Не. ако можех да Само не използвам змия. големината, На кое? в смисъл на което и да е животно, в смисъл да е cat Да, окей, size, на кое, на кое? cat size Мгм. горе-долу, тарантула с опашка на скорпион. Окей. Ничо си. Защото ние косматите тарантули. Да. И мозък на куче. Мисля, might as well go Да. full horror element. Добре. Ти ли аз следващата? Да, аз, окей. Къде го фрезна обаче? Ще трябва да попитаме рано. Да, ти тогава. Ти ще. Той аз не съм много сигурен. Не. Дето го Dungeon Master малко. Добре. Това е. Следващото нещо. Малко подобна ситуация на банковата такова. На обера на банка. Слушай, Ама не баш, защото Ама не. Просто казвам, че казваш неща, ние може да те контролираме, ако поискаме. Да. Попадаш на... Кажи място. Любо. някакви скалисти местности с гора, не знам, някакво... Ох, Добре, красота. да. Скарем. Извън цивилизацията, да кажем, да. Монголия, Такива Монголия. гори, планини и Киев. такива неща. Фаркач. Били си там? И трябва да се справиш в survival ситуация, използвайки неща, които си научил от телевизия и филми. Мейнли в момента си в гората, до те има много скалисти местности. Да. Разкажи ни как ще И се е есен. Есен е. Са Да. колкото и да съм Няма Bear листа. Grylls. Няма листа. Да. Дропват. Ти си там си. Какво правиш? Така, Извън ще се бужиш там. Задавай въпроси, ако искаш. има ли дървета? Да, ти си в Да. гора. Какви дървета? Есен е и има... Мисля, говорим за хай-аутите от дървета, демек борчета и такива работи, или... Как ти от едно летят, брате? Не, Да, той има висок- пред на каква височина. Да. Високи... И високи и ниски миксите някакси. не знам. Борове ли? Да, има борчета, има и брези, има и... Окей, Още добре. всичко има. Сняг нещо, има ли? Има ли значение какви са Сняг, дървета? Ако има не са значение, ако не са всичко борове. има значение. Ако не са борове. Има ли Има значение? значение. Окей, хубаво. Всичко не е затрупано от сняг, но има замръзнал сняг. Знаеш как става? Само на петна. Окей, разпръснат сняг. окей. В такъв случай, Това е много значи в красиво, гора между съм, другото. Много в красиво. гора, Супер красиво. скали, високо, окей. Студено е, сигурно. Значи най-ефективният начин е да намеря някакъв вид река. Окей, Как? услушваш се. Как? Ослушвам се, да, и търся река. И не чуш как... Няма река, но чуш как някой невидим човек пикае. Мисля, виж сега, първо се върви на... Къде се върви? Мисля, трябва да вървя в една посока, окей? Да, Значи това е най-вероятно на запад. Що? Защо? Мисля. Защото най-лесно може да се ориентираш по слънцето. Ако е обучно? Ако си в Англия, няма слънце. Да, в Англия Няма слънце. Пак горе-долу гледаш в една посока да вървиш. Окей, това до тук. Как ще се сбереш посока? И как знаеш, че я държиш? Просто е да търсиш water source. И принципно около скали задължително ще има някакви поточни работи, Това е ясно. нещо. В момента, в който стигнеш до някакъв вид рекичка, следваш. Докато не стигнеш до по-голяма река, докато не стигнеш до река. Сега в момента, в който стигнеш река, просто вървиш надолу по крайбрежието. За храна, за шелтери, за такива работи, значи храна търсиш, ако има куп умрели листа на земята. Стоп. Върни се назаре. Как избереш посока и как знаеш, че държиш правилната посока и не клониш? Нощ е. Демек че не се върта в кръг. Да. Колкото и да е облачно, Окей, не, в момента нощ е, директно нощ. Луната е точно на нас. нощ съм slightly предсакан, защото should have prepared. Как ще се ориентираш? Има една техника, която Bear Grylls мисля, че я беше казал. Мисля, той от него я знам, че като вървиш в една посока, просто гледаш максималното, най-далечното дърво да я виждаш, просто вървиш към него. След това, като стигнеш до него, гледаш пак, нали, пак най-далечното дърво и вървиш се към все по дърво. В смисъл Да. така. И в планина ще е много по-лесно, защото винаги имаш някаква планина, която да таковаш. Добре. Така. Стигаш до река, или дори може да я видиш реката от по-далеч в такъв случай, или водопад или нещо. Водопадите ще се чуват отдалеч. Така. Ето ти реката. До реката, ако стигнеш, лесна работа. Особено ако има там пастърви или какви бяха, дето се движат нагоре,
около есента, breeding season, много риба ще има. Не знам къде си обаче, мисля, не знам дали си в Монголия или дали си в... Fair enough. Пак ще има някакъв вид риби, особено... Мога да не. Мисля, че точно есента е... Сега, рибите сезон. са бека план. Добре. Мейн плана е Опа. да намеря, тъй като ще е влажно, 100% с някакъв шит, влажно ще е. Да. Търса листа, търса куп листа или такъв изгнило дърво търса. А може би трябваше да Което кажа има- какво на себе си, защото реално на себе си има дрехи и какво друго, не му дава нищо, нали? Не може без нож. Не, нямаш. Нямаш нож. Това е много фикшен. В такъв случай... В момента в себе си имаш ли нож? Шанк стри. Не. Еми, добре, в такъв Нямаш случай... манерка да си пиеш нещо, нямаш някакво... ти ще газа. Мек няма Жалко, че няма бамбук наоколо. Може да се направя чашка. Да. Чашка. Виж сега, не, всъщност... Даже няма ти къде нещо просто погледна. Той човек е крафтсман. Ще Ще убирам банка, картоф. В смисъл, снега ще... Селяно... Снега ще е умреш тъшак малко. да Знаеш го по, добре да разтапим. пил чашка. Чай малко, какво точно има на мен? Абсолютно точно. Ако размениш картоф, чашката ситуация... Какво имам точно на мен? Имаш яке с Дрехи. цип, имаш един зелен пуловер, едни дънки и Има ли черни найлонова обувки. турбичка? За какво ти... Не, за какво ти е интересно? Да пълним вода в nema. Слагам сняг в нея и си го слагам под якито и го разтапям. Да, това е така, но нямаш. Не е ли опасно, ако е мръсно? То ще го филтрира с дрехите рано. I guess. Аз обих направя. Докато евентуално не успея да направя огън и февър. Обаче нямам пък пот. Което е... Не знам. Или се удавям, или фащам някой микроби. Да. Пък ако намеря water с running water, лесна работа с водата. И... Релативно. Добре. Там направо си един малък камп. Без нож. Не Без знам нож. как става. Намерил си Окей. камък. Камък. Картоф си го направил в формата на нож. И чуваш... Не, определено насекоми, в смисъл такива гръбове в изгнили дървета, ще ми е най-ефективният протеин. Наистина, мислиш, ще мога да ядеш. Да. Колко е сигурен? Не, абсолютно Ял ли си? никакъв... Ял ли си Не съм, не. някакво насекомо, което е примерно... Не съм, обаче бих пробвал без абсолютно да се замисля. Наистина, смисъл, няма да имам ужасните гръбове, дед Bear Grylls ги яде само за кеф. Да. За кеф. За кеф. За фън. За money, Има discovery money. Бергер, аз има Калфанд, може да... Макдоналдс разцъква. Бел тук. Теде, установил си са... Изведнъж ще напада мечка. Аз няма да имам никаква храна на мен. Окей, виждаш мечка Първо няма да има абсолютно никаква причина мечката да ме напада, окей? Виждаш Само мечка на дойде до 50 мен и аз метра се от теб. паникьосвам съм се напика. Виждаш мечка на 50 метра от теб, обаче. Да не е толкова Добре. вероятно. Не, мечката ще ме знае от километри, ама... Аз съм си там и те гледа и ти маха, бе. Какво правиш? Маха ти. Вика, здрасти. Аз си маха и ти я гледаш. И си гледа двамата. И любов изведнъж. Магично. Не си викам, бати яката мечка, не виж сега, ще ме е страх. Ти виждаш шанката и веднага се влюбва. Руска мечка. Ще ме е страх, ама... Мечката няма да има полза да... В смисъл, абсолютно никаква причина няма мечката мен да ме атакува. Освен ако легит не съм много близко до малките. Това е. Ако е женска и съм близко до малките. Изведнъж някакво малко ти на гърба. Качва си на гърба. Какво правиш? Го използваш за раница. Раниците ти има меченце. Раниците ти с меченце, подарено от брат ти. Принципно съм абсолютно сигурен, че не мога да я надбягам. Да. Абсолютно Освен сигурен ако съм, не е че някакво... дори ако са по катера на дърво, Не, ще тя просто ще седи отдолу, ще го изяде. докато не умра от Ще го глад. изяде. Ще го изяде дървото. Или ще си остри ногти, докато Принцип- буквално дървото ни остане. Да се правиш номерал само... Мисъл, не съм сигурен, имаше два вида мечки, черните мечки и бяха други там. Не при всяка мечка съм правиш номерал е лежит, защото ако при едните правиш номерал, то въкни те разкъса пак, няма значение. Те, да. Гризата преди мач. Едно бите беше... Гризето ще смачка Да, независимо. значи другата, нормалната мечка, нали, става, гризето не, няма смисъл. По-добре да умри. Не, при гризето ще направиш на по-голям, за да е стреснеш, как ще, да. Така беше между. Как? Просто Е така правиш. изкарваш си Всякакви. по-голям, за да уж да е стреснеш, Да. нека си да Мисля да покажеш, че си... трет някакъв.
Да, че не си някакъв рандом прей. Това е идеята. Иначе с меченци на гърба и мечка да ме види от 50 метра съм дъмфа. Просто с никакъв шанс. Просто си викам, поне да се радвам на мечето, докато мога. И извънш бач картоф. Или не, всъщност, ако имам достатъчно късмет, мога да стигна до... Не, никакъв шанс. Не, какво ще кажеш? Нека на някаква скала нещо да се покатера. Нещо, което лежит тя да не може да го покатери. Не, И да има шанс да се кача на нещо, нали? Реката не е ли някакъв вариант тя? Реката? Да. Не. Зависи, аз представям много Тя мечката ще е в реката, като ме види. Да. Тя ще търси риби в реката. Някакъв шанс. И изведнъж в далечината се чува хеликоптер. Поглеждаш и наистина точно към тебе личи хеликоптер. Как ще му привлечеш вниманието? Мисля, че най-ефективният начин е да намеря малко дърво и да го шейквам. Обаче пък няма да имам време. Мога да е ветровито тогава. Да. Ай, плюс това ще е есен. Ако имам такова достатъчно такова яки, дето е флуоресцентно, дето се вижда отдалече, мога да излезна на равнина, на някаква равнина и да го мятам якито. Не, нямаш време. Ти се горе-долу между дървета, не са много гъсти. Намирам най-опен пространство или намирам малко дърво, което да шейквам. Това е. Нямам друг избор. За да привлеча внимание. Бери от всяка с пръчки да ме пишеш SOS и нещо такова. Нямам време. Бергростта е още от... Окей, Варенската всяка да я. Сигурно съм, че от първата някаква екранизация. Нова, сигурно нова. Напиши SOS на Господовете. SOS на плажа, напиши това е. Да. Изкарай си GPS-а просто и... Окей, имаш 5 минути. Знаеш, че някакси знаеш. Минаваме един път. Ако имам 5 минути, имам шанс да си кача якито на малкото дърво и тогава да го шейквам, докато якито е на върха. Ти катерна и... Не, аз... Не, катерна съм окей. Зависи от дървото. Като паш на ключица нещо на ръка, нямаш телефон. Виж сега... Не има картоф. Нямам телефон. Това бих направил. Подкаст имиджа ще е един картоф просто. В смисъл, в момента не съм подготвен и буквално първото нещо, което сещаме това. И това бих направил сигурно в такава ситуация. So there you go. There it is. Следващото? Кое е това? Да. Какво мислиш за смъртната присъда? Правилно или грешно? Или смешно? Или картоф. Картоф отговора, в принцип, винаги знаеш. Малко съм подготвен, защото наистина гледахме епизод на Twilight Zone. Така че... И не само. Който е гледал The Green Mile, примерно, мисъл, викаш си в повечето случаи, или поне за да го изкарат драматично в филми и сериали и такива работи, го изкарат сигурно да е невинен този, който го обвиняват в такава присъда. Окей, да кажем, че наистина човека, който го обвиняват е legit луд и сериен убиец на малки момиченца, примерно. Дори и в такъв случай... Това е жестоко, Не, виж сега. Любо, ако е гледал М... Не, fuck him. Така ли, щом няма да го гледаш, това е премис. Премис е... Знам какъв е премис. Човек, който убива малки момиченца и се чудат накрая да го убият ли или не. Въпросът е, че аз в абсолютно всеки един случай казвам не. Смисъл от смъртната присъда няма. Ако някой е достатъчно луд или в случая най-правилният термин е болен, че да прави такива изроди, на болен човек не го пращаш, нали, не го изгаряш, ами се опитваш да му помогнеш. Пращаш го в болница. Не го пращаш в Шанг Стрит. Демек, казвам, че смъртна присъда е булшит. Не трябва да има. Съгласен съм, да. Трябва да помогнеш на човек, който е болен. Причните неща ги развиваше 200 часа тук. Това ли беше? Да, аз съм съгласен, че... Такива са и въпроси, сърма. Да, това е. За първо сме съгласни с че... Колкото по-малък е въпросът, имайки една дума, толкова повече има за... Не, това са две думи. Пак, сете. Това е нещо, за което съм подготвен, така че, there you go. И actually за първо път сме съгласни с теб, да. Между смисъл, не? Не, с кое не си съгласен? Не, съгласен съм. С кое? С това, че чисто логически, ако го погледнеш, грешно е да го сравняваш примерно с това как възпитаваш дете, ама на едно дете, ако му кажеш грешно е
грешно е да удряш другите, като го удариш него. Не му показваш правилен пример, нали? Не можеш да кажеш на всички хора по света, грешно е да убиваш, затова ще убим тебе, нали? Защото ти си човек, където го забранява, но го правиш. Чисто като логика... Не, виж, като логика е до някъде легит, защото в малко в историята е легит. Защото имаш... задължително знаеш, че ако направиш нещо грешно, ако посегнеш на някой или какво си, драконични мерки. Или ако откраднеш, ще отрежеш ръцете. Ако си зампано и бутнеш някой под моста и колата зад него... това е друг вид наказание. И знаеш, че... Това е направил си нещо и те наказва с нещо друго. Да, но не, виж, преди е било просто черно и бяло. Да. Не, казвам, че грешно е да... No movie pun intended. Някой е направил нещо и ти го наказва с също нещо, което той е правил. И някой трети може да погледне... Да, ма не, виж, въпросът е, защото той може, пък другия не може. Не, ще си кажеш, защо не искам да убивам, защото знам, че буквално за 2 дена полицайите ще ме фанат и съм деди аз. Това имам предвид. Мисля, знаеш, че си подписаш собствената смъртна присъда. Да. Като убиеш някой, това е. Или като посегнеш на някой, или пък направиш грешно, или ограбиш нещо много... Супер компютър, колкото това. Или... С картоф. Да, според мен, ако ограбиш банк с картоф, трябва да те убият. Трябва да си... Просто трябва да дадат всичко, заслужава се го. Заслужава се го. Трябва всички банки да обявят предизвикателство. Ако успееш. Виж го. Actually. Представи. Имам всички картофи на света, нали така. Бих ти повярвал, наистина. Ти си човек, който ще има тези картофи, да. Свързвам ги всичките с електроди. С електрод и катод. Какво? Вкарваш електрод и катод. И правиш електрокърънт. Да. Така. Правиш нали... И приключваш всички нужди за света за електроенергия. Защото създаваш Implying. Не, виж, слушай. Като го направиш това, приключваш всички енергийни нужди на света. Окей, да, не, за 5 секунди само. Това елиминира... За 5 секунди. Не за 5 секунди, не. Не, за една седмица, докато ти сгният картофите. Да. Грубо. Ти даде, той знае. Картофите са renewable resource. Любо може... Значи manpower да ги реплейсва ще... Слушай. Окей, да. Любо може да не издържи за една седмица без картофи, но да кажем, че евентуално света може да издържи без картофи за една седмица. Евентуално. Много импликации обаче, не знам как... Да. И за тази една седмица, в която имаш цялата енергия на света, всички тези ресурси може да ги направиш за sustainable картофи. Значи да... Чакай, мам. Да, окей. И да кажем, имаш горе-долу един месец, в който това е sustainable и legit тактика за електроенергия за целия свят. Имаш достатъчно време да елиминираш парите като цяло. Защото вече хората няма за какво да се борят. Не е вярно. Слушай. Няма. И създаваш... Окей, кой ще сменя картофите? Нов government. Кой ще ги реплейсва? Не, виж. Кой ще сменя картофите? Виж сега, това е... Star Trek бъдеще е това. Макс, слушай, кой ще реплейсва картофите? Слушай, кой сменя картофите всяка седмица? Не се тревожиш за пари. Даже не и всичко, което правиш, е автоматизирано. Стига майна комбайна, минава, кой? Детската градина няма. Сигурно картофи, които са купче картофи, които са размера на не знам какво трябва да са за храна в целия свят. Между другото. Се замислиш. Чакай. Колко картофи ще са, actually? Колко ще са като купче? Да кажем цяла Америка 1 метър картофи. Какво? Цяла, площта на Америка. Площта на United States с 1 метър картофи. Което е малко пушинги, защото преди шур, че дори Калифорния само. Не, целият свят. Да захрани. Да. Значи, окей, да кажем, че даже Калифорния. Кой ще сменя картофи всяка седмица? Даже може би по-бързо се развалят, ако са под... може би. Welcome to this толкова по-бързо. Може би, не знам. Те дори не се развалят толкова бързо. И от друга страна, дори да стане на поп, дори с мачката и да започнат да гният, пак имат заряд. Значи има вечен заряд. Това е... Няма вечен заряд,
но докато има някаква остатък от картофа, съм прети шур. 2-3 седмици макс. Кой ще ги сменя? Цяла Калифорния с картофи. Няма нужда да ги сменяш, просто ливаш отгоре още. Колко? Колко време? Казвам ти, достатъчно време, слушай, достатъчно време, че да успееш да елиминираш тази нужда и да концентрираш ресурсите, които принципно отиват за тази работа. Значи, другаде. Значи световен мир чрез картофи. Световен мир чрез картофи, ето го. За 3 седмици. Да, и Star Trek утопия. И елиминираш парите. Наистина очаквах, че света ще елиминира парите Знаеш какво? Окей. Кой ще сменя картофите? Обясни ми, дай. Не, пак има проблем. Мислиш ли? Не, има проблеми. Не може да хората се обединят. В Америка, да кажем, Америка решават, знаете ли какво? Ще съберем всички картофи и ще си направим много енергия. И Китай си казват, ще съберем всички лимони и ще направим ни пък много енергия. Да, ма нямаш полза да се състезаваш в момента за това. В момента единствената полза да се състезаваш за електроенергия е за компаниите, дето в момента не получават достатъчно от нефта, както получаваха преди 10 години. Според теб, ти ще държиш тия картофи, така няма компания да държи тия картофи. Да. Кой ще ги държи тия картофи? Кой ще са? Тия компания са на света, картофи са на света. Това е... Картофите на света, книга на Радослав Коджеков. Това е... Баба ми от градината взима 10 картофа, дава ги на улицата, всички си ливаме на улицата картофите. Това съветска Русия ли, бе, какво е? Да. Това е... виж сега, нека да ти кажа нещо за политическите системи, които са измислени от човека. Отворено, едното. Край. Политическите системи, които са измислени от човека в легит, начина по който са подредени са по този начин. След капитализъм е империализъм, след империализъм е социализъм. Разговор как започна? Картофи. Картофи и банк. Смъртна присъда, Смъртна присъда. Смъртната присъда е... Да, заби, скучно е, картофи. Но проблема е, че смъртната присъда е прекалено лесна. Това е проблема на нея. Да, то бива с картофи на живота. И до някъде виждам чипа за това. Да си защото не можеш да... Стола. Защото тия хора трябва да ги държиш в затвор. Как ска е то стола? Електрическия стол? Да, за храна с картофи. Ето енергията. Нямаш достатъчно волтаж. Какво няма? Нямаш достатъчно волтаж. Интересно. Не, напрежение. Виж, волтаж имаш напрежение. Имаме някакъв магически. Ти го сторваш тази енергия. Кой ще се даде да го прави това? Това струва пари. Никой не казва да. Нашите 5 милиона човека от тази държава ще го прави това. Никой няма го прави това. Пак е проблем. Ако... Окей. Беше бабо, ще го направи. Затова е утопична идея. Всички филипинци просто. Не, ще клонираме Радо просто на 5 милиона човека. Ти можеш и всички пътища на света да им сложиш слънчеви колектори отдолу на асфалта, дето даже да... на такова. В смисъл, даже буквално може да махнеш асфалта като цяло и просто да слагаш слънчеви колектори на пътищата. Ама никой не го прави, нали? Защото не е икономически viable да решиш проблемите на света. Знаеш какво ми се яде? Вода? Не, познай какво ми се яде в момента. Нова тема, не картоф. Нова тема. Картофи ми се яде. Като говорим за ядане и за консюминг на неща. Да. Так му почваме къркори корема, направо. Ой, моя много къркори. Пак, това е actually истинско. Добре, както да е, да. Има един професор, който се занимава с не знам си какво, с електроинженерство, ако не се лъжа, нещо е такова. Но интересното е, че той професор от много години насам прави едни предсказания за бъдещето, като от преди 20-30 години назад е предсказал неща като тъчскрин, нали, сега че ще се използва под път и над път, предсказва интернет и така нататък. Нали. В смисъл, не е точно, но е имал концепциите преди това, ги е казал, че след време може да се случат и така нататък. И сега, наскоро, последното му голямо изказване е било, че е казал как някъде в някой университет, не съм сигурен къде, са имали много голяма стъпка напред към откриването на начин за поемане на знания чрез чисто ядеш нещо и получаваш знания. Защото те го обясняват и той го обяснява, че на практика мозъкът е
всичкото е химия и всички спомени и така нататък, всичко, което си мислиш, и то е химия в мозъка ти. И са направили наистина някакви открития, за което се казва, че занапред може и да се стигне до там, че има хапче, което... Звучи ми като брилянтна идея, нещо, което наистина ще помогне много. Да, казва напълно възможно е след време отиваш в магазина, купуваш си хапче, гълташ го и можеш да свириш на пиано. Изведнъж. Не бих го препоръчал, в смисъл, нещо подобно не ми бачкало пред деца. Така че това е нещо, което в последствие малко след тинейджърска възраст тогава би било възможно, нали, за да подкараш нещо. Да, не, аз не те питам какво беше, чакай. Това беше само фан факт, наистина, защото знам, че ще е интересно и ти разказах, нали? И на всички може да им е интересно. Чува съм, да. И не, просто да кажем, лимит имаш от едно такова хапче. Интересно. Даваме ти едно хапче. Не. Димек, примерно, дали да се научи на пиано да свира, примерно. Да. Някакъв такъв скил. Някакъв скил. Един скил може да научиш майсторски. Някакъв знание. Може да е наука някаква. Да, може да си най-мъвия биолог. Искам да мога програмирам. Искам да... Само не имаш. Помисли около това. Да, искам software development програминг. Това само го правиш. Не. Не както ви. Не, искам legit top notch. Да си гений. Masters. Да си гений. Да. Програминг. Това би избрал. Да. Не, виж сега. Ти кажа що? Това пак е малко чит. Защото в момента абсолютно всичко програмира опира. компютър, който ще всички... Да, ще бъде гений. Не, виж, абсолютно всичко опира до вече software language, до компютъра и до такова. Така че в момента един от най-важните скилове job-wise в света е софтуер. Софтуер инженер. Да си най-гениалният учен, примерно. Това не ви ще помогне повече. Не мога да кажеш учен. Какво е учен? Не, нещо. Science. Нещо. Не можеш да си експерт по всичко. Знаеш ли защо? Той читва, бе, все пак. Защото ще ми помогне да се занимавам с това, което винаги съм искал идейно да се занимавам. Тъжна музика. Роботика. Artificial Intelligence. Не, без абсолютно малко, между другото, той още преди съм му задал контравъпроса малко такова. Имаш едно такова хапче, обаче има сайд ефект. Огромна брадавица на лицето. Ма точно на носа. Принципно, смисъл ще измисля начин да си прехвърля съзнанието в робот, така че... Ще говорим за тема цял ден, се крем се. Това е хубаво. Да. Прозинг е смисъл. Окей, ако не беше... Ще имам много пари, Окей, ако не беше програминг, ако това не мога да си. Няма такова хапче, специално, няма такова хапче. Нещо друго да избереш. Да си гений в един... Това специалност. Няма да има точно хапче за програми. Да кажем, правим го интерес в момента. Окей, добре. Читваш винаги, бе. Интересно, че има. Не, нещо с физика, ама не знам каква физика. Нещо, което наистина да съм forefront на physics research. Не, точно да казвам. Точно как наука, окей, казах, имах предвид, нали, физика. Нали. Физика, да. Или в момента Quantum Physics в момента е на топ ноча в developments. Защо? Защото откриваме много... Имаш нещо на главата, нещо черно фронтна шапка и се казва Федора, между. Да знаеш. Защото е такава... Моля да типни, само типни, моля да типни. В момента е филда, за който знаем най-малко, Quantum Physics. И Quantum Entanglements and shit в момента е лида към телепортация, към буквално сигнал или комуникации, които не се предават през по-бързо от скоростта на светлината. Да, много се смее на теб, особено ако не почти, ами директно инстантли се предават информация и такива работи. Quantum Computing също. И в момента всичко е Quantum. Много ще ти смее, наистина на тебе ще смее, ако просто, нали, цялото ти желание да експанднеш науката и всичко, просто Господ реши да се появи изведнъж, да ни метни метеори, да сами неандерталци, бе. В този лайфтайм, нашия лайфтайм, нали. Много си смея. И никъде не стигнем. Докато ти си жив, нали. Да метне един метеор. Не го разсъждай, ебавах се, бе. Просто беше в игрите, бе. Добре. Между другото, пада един метеор и убива всички хора по някакъв начин. Обаче остават всички животни.
Кое ще доминиращо животно след хората? Доминиращо? Да. Не може да кажем кое е същество по-скоро, наистина мога да е някакъв... Наистина не мога да предвида... Ако падне метеорит, който да релисне вирус, който да просто да... без метеори, просто след хората. Демек просто хората изчезват, обаче Animal Life продължава. Да. Пак не само... За момента За момента без контендъра е делфините. Що? Защото те са най-интелигентни след нас. Да, ама като са само в водата. Как ще... Доминиращ. Да, как ще говорим влияят за интелект на този етап. И добре. Сега... принципно, малко да. пян, между малко пян. Принципно факта, че са във водата им пречи да се развият като интелигентна раса всъщност. Защото ти трябва да си земно животно, за да таковаш. Така че, евентуално след няколко стотин милиона години, ако делфините излезат на сушата, нали, по някакъв начин техният списък ще еволюира, те биха били най-бест контендър. Що няма моите прямо? Или слоните. Или... Слон, да, слон. Слон? Слон. С картоф. Слон. Има картоф в хубавата. Не мога да запаля. Окей, пак е подготвен. Може просто да падне картоф на мен. Слон или делфин, да. Защо не маймунът? Маймуните са... В момента... Говорим кое да е... В момента маймуните са бранч на нас. Доминиращо животно, не? Няма доминиращо. За да си доминираш, трябва да имаш интелект. За да имаш интелект, този интелект трябва да го използваш, евентуално да развиеш писменост и такива работи и такова, че да стигнеш до горе-долу нашето ниво. Нали, горе-долу да обработваш земя, да използваш тулс. Окей, гаргата може да се научи да използва пръчка, за да си вземе, нали, трит или нещо такова, обаче не е интелект, а е приспособимост. Има разлика. Мисля, трябва да достигнеш до етапа, в който да използваш... Не мисля, че трябва да си интелигентен, да използваш брадва, не мисля така. Брадва, за да... Или брадва, или... как се казваше, мотика, за да обработваш земя и така нататък, и така нататък. Да достигнеш този етап. Маймуните не могат, защото те вече доминира делфина, но това не го прави... Маймуните вече са еволюирали до топ някакси на техното еволюционно ниво. Да, но не е интелект толкова. Не е само интелект. Това ти казвам. Говорим... Да, добре, доминиращо какво значи? Доминиращо значи да си по популация най-добър, така ли? Ако изведнъж... Не баш, слушай, да, ако изведнъж изчезнат това. хората, кравите ще са. Или и прасетата. Не само това, не само това. В момента най-многобройни след нас. Даже мисля, че насекомите се повече. Не само бройка, не само интелект, това е всичко. Говорим, нали? Всякакъв крич, даже може и растения, това казвам. Това казвам, дървета, да я знам. Да, окей, тогава животно. Животно ще западна, защото няма да има толкова CO2 от хората. Дървета малко ще западна, защото няма да има толкова CO2. Им това животните не дишат. Не, пак не. Все пак казвам, не е интелект, не е до едно качество. Доминиращото съзнание не е... И ти си малко в грешка. Защото казваш, нали, окей, акулата уж доминирала делфина, ама хората не са доминирали мамутите, защото са... Пак казвам. Какво дефайнва хората като доминираш спешис в случая? Пак казвам. Аз те питам теб. Аз не съм казал, че сме доминираш спешис. Не съм казал. Evidently сме. Не сме ли? Evidently сме. Не бих казал, защото зависи от много неща. Наистина, да. Смисъл, трябва да поставим правила, кое да минеш, защото ако кажем просто бройка, сме много назаде. Да, много назаде сме. Ако кажем физика, пак сме назаде. Ако кажем... 27 джуджета къде беше? В Индонезия. 27 джуджета се бият с един тигър. Тигър убива 17 от тях. Нещо такова беше. Не. На някакъв цирк менеджера е бил предизвикан от някакъв репортер. Нали, защото има някакъв цирк с 20 джуджета, нали? Това е ужасно. И той каза, моите трупа могат да се бие с тигър. Или с лъв. Едно дете беше. Мисля, че беше тигър между другото. Бенгалски тигър. Някакъв тигър. Мисля, че убил е... най-голямата грешка на света. Да, убил е примерно 14-15 някъде и другите са мега ранени.
Actually си вкарали в ринг един тигър и 27 джета. Трябва да проверя как е точно това, но нещо такова е. Нещо такова Това беше. е толкова трагично смешно. Така че идея на физика. Това е кринч фъни, брат. Да. Ужасно. Ужасно. Оле. Следващата екранизация на Снежанка. Това е ужасно. Теде, като сме на горе-долу постапокалиптична тема. Гордо. Скажи ни какво ще стане, като всичкия петрол свърши? Изпуснахме само, значи изпуснахме едно там. Да, знам. Окей. Значи, Две също. колкото по-напред отиваме, на всеки 5 години, толкова по-малък ще е ефекта от това. Що? Значи, защото до момента, в който наистина ще свърши, ще имаме достатъчно алтернативи. Надяваш се обаче. Не. Ще имаме достатъчно алтернативи, че да не използваме петрола за това, за което го използваме в момента. Значи в момента основната причина, поради която петрол е много нужен, е защото го използваме за генератори, използваме го основно за електроенергия го използваме. Оттам нататък го използваме за пластмаси, за такива продукции, за много жестоки продукции и неща. Но алтернатива винаги има, просто не е в такива икономически количества. Не е в Близки изток. Да. Не е удобно дърка. И Русия е грамаден експортер на... Въпросът е, че за електроенергия в момента до следващите 10 години напълно го превзема слънчевата енергия. Не картоф. Електроколектор. Картофа. Твоята Твоята система с картофите е революционна. Нито се обръща гроби играе, чака ръка. Колкото по-се рефайнва този процес, толкова по-лесно се направят примерно коли, които лежит да бачкат на този принцип. И колкото повече се отдръпват големите компании от нефта и от такива работи и отиват към електроенергия, смисъл като към слънчеви колектори, толкова по-добре. Така че не е толкова сериозно, честно казвам. Беше сериозно, все още е сериозно, но става по-малко все по-нататък отиваме. Да, защото просто имаме алтернатива. Просто винаги слънцето е там. Къде? Не е в Англия. Не е в Англия. Но принципно, дори и облачно да е пак има електроенергия, така че пак получава. Не, просто не е... И да. Добре, като за финал. Много разпускащо. Много разпускащо. Последни две, спокойно. Последни две разпускащи неща. Първо, не знам, че ти къде ще потръгнеш с това. Аз само ще подтикна. Само ще пусна малката снежна топка, ти го направи на каквото искаш. Спортсменството в онлайн игри. С примери Кубич. И с това, и даже бих добавил, ако искаш да сравниш българите онлайн и руснаци. Голяма грешка, защото съм изключително подготвен за тази тема. Идеално. Значи, това в момента наистина е изключително голяма дискусия. Общо взето, стават ли игрите за спорт? Не. Окей, спортменството като цяло. Но първо трябва да кажем, можем ли да ги водим като спорт като цяло? Значи, игрите, най-големите примери в момента за електронен спорт са StarCraft 2, който малко запада вече, Dota 2, League of Legends и CSGO. Първо да не бъде скучно обаче. Моля? Грубо са тия. Сега аз ще използвам CSGO като пример. Това е в момента рецира се между знаеш. Защото го... Ще използвам CSGO като пример. Ще използвам CSGO като кейс стади. Его е. Защото CSGO играва последно време... Много. Достатъчно. Би използвал думата пръскаш си газа. Това е много добре. Сепваш си до парата. Това е много хубаво, да. В смисъл трябва да пише дисертация, ми игра CSGO. Майката не го чува това. Не го чува, да. Са достатъчно гадитни. Да. Въпросът е, че... Значи, въпросът, който Слав пита е... Мисля... Просто хубаво ли е хората да са... Поправи се, кажи. Въпросът, който Слав пита, надявам се. Много ми се иска да е това въпрос. Надявам се.
лошо ли е, когато влезнеш в някаква игра и някакъв така, ти си нуб, за какво изобщо играеш, иллюстрира играта, Макс от тук, бах ти нуба. Някой ти казва Rush B, всички ръшват А. Rush B. За това става въпрос. Rush B. Your face man. Аз ще дам пример, лично. Да, ти имаш от това. Виждам стримове на всякакви поляци и хора, ето, просто си говорят на мисли и някакси са играят с техен отбор и си говорят. И нещата, които се говорят, са най-нормални. Да речем, нали, обикновената комуникация в играта е ясна там, нали, Ерис къде са, не са там, Ерис какво. Обаче извън играта, нали, се говорят като отбор. Нали, браво хора, оня там фраг беше много добър, Ерис какво. И знаеш, пускам български стрим, за първи път виждам български стрим на CS и беше много интересно, влизам и почват да играят. И, нали, първо малко странно е да слушаш, нали, на български говорят, обаче... Заради селски акцент? Ти го казваш. Аз го казвам. Мен не му бутай за акценти, аз... И то на акцент от диалект, няма значение. Да. Как ти да е? Не, просто според мен е странно, обаче изведнъж, да речем, комуникират се играта, там са, не са там, еди си какво. И накрая на рунда, да вметна, че в началото единия, героя, казва, братлета, дай че ще ръшнем бе. И те ръшват бе. И бият. Те побеждават. И вместо да си кажат добра работа, този дето каза тактиката, господина, вика, братлета, щупихме ги. И някой му отгоре, ти кой си щупил, виж резултата, точно типа си ги щупил, 0-7, виж са ти, Да, по-скоро българската комуникация в онлайн игрите, по-скоро това е, нали? Да. По-специфика, ако искаш. И това е не само българщина. Ще ти кажа защо такъв е случай в България с българския онлайн спейс. Не само българи обаче, мисля има и руснаци. Да. И немци. Сука, блядь! Влизаш буквално, руски есть? Да, и почва. Не си говориха на турски в същата игра. Не се спавайка, брат. Читърс! Читърс! Да, и продължи там да е тръгнеш. Не, въпросът е, че трябва спортсменски бехевиър да имаш, в смисъл да се отнасяш позитивно към тиммембърите. Да, си пък игра трябва да е фън, нали? Трябва да е фън. Не е задължително. Не, игра не е задължително, трябва да е фън. Как го бедне? Как се кажеш тази игра? Винаги я забравям. Не CS, This War of Mine. Не е фън игра. Няма да е кое това. Ясно, какво става дума? Тази дето е survival isometric seems like, обаче по време на война. Не се каже там нещо. This War of Mine се казва, абсолютно точно. Дето го играе, Не съм го играл никога. Аз сещам, има една нова. Project Zero беше? Какво беше това? X? Не това. Project Zomboid. Да, не Project Zomboid. Не, я го знам, факт, не използвам. Та въпросът е, че This War of Mine не е фън игра, а е... Напротив, пак е фън. Ако играеш, енджойваш го. Енджойваш го. Дори предизвикателствата са фън. I wanna be the guy. Умираш, мразиш се. Трябва да чуете просто... нещо, си... В момента... Това е на Total Biscuit аргумент. Total Biscuit е гей, няма значение. Total Biscuit има перфектен аргумент за това. Британец, няма значение. Може да сатисфайва тази игра, може да ти е... Малко за момент имах думата пред себе си. Точно да се сета думата... Не значение. Не може да се сета. Не е нужно да е фън играта. Compelling. Ето, намерих. Compelling. Боже, господи. Играта трябва да е compelling. Не задължително фън. Както някакъв вид арт, който да е някакъв грусъм или нещо много странно и weird, не е задължително да ти е фън, за да го енджойнеш, за да си кажеш, вау, това е интересно, това е вау. Compelling. Stalker не е enjoyable филм. Нали? Филм. Да. Напротив, enjoyable филма. Но е experience of sorts. В смисъл, супер мизерията и такова не е фън в Stalker. Но е enjoyable. В смисъл, пак по някакъв начин. Не, има... Тук ще ще влезат много дискусии. Ето, да, затова ти казвам. Не можеш да кажеш това. Не можеш да кажеш, че играта трябва задължително да е фън, окей? Защото наистина имам теория как... Защото много грешно много грешно като цяло казваме на игрите в момента games. Игри. Много е грешно, защото се създава грешно впечатление. Как ги наричаме? Добре, филмс... Как да ги наричаме? Кажи ми. Не знам. Как да ги наричаме? Не знам. Steam. Какво? Steam игри. В смисъл Steam.
Наричай ги Steam, на най-successful платформата. Как се наричам Steam? PC. Какво? Не, Steam, Steam си го нарича и Steam, просто казвам, че от едното производство другото. Как да замена думата за игра? Арде играме, просто... си игра. Как да... Не, аре да... Експириенснеме нещо. Да. Програма, някакъв да, аре да експириенснем The Sword of Mine, ето. Ти си човека, бе. Казвам, че е грешно, защото хора, които не са запознати с какво е игра, видеоигра, компютърна игра, каквато и да е игра, те даже не правят разлика между игра. 99% хората играят игри за фан. Не си прав. Не, за enjoyment. Окей, айде. Еми ето, така съм съгласен. И аз енджойвам да играя CSGO и да съм трайхардо. Както по същия начин енджойвам да играя Battlefield и не се тревожа чак толкова да съм на първо място в скорборда. Сигурно съм, да. Въпреки, че винаги съм. Не се хваля. Все му е та. Но това е защото играя Objective винаги. Говори сам. Play the fucking Objective. Винаги. Както и в CSGO. А в CSGO просто ако не играеш Objective си пълен скръб. Само дет никога няма ти го кажа. Rush B. И винаги, и почти винаги е successful. В смисъл, това е малко Silver Logic, ама става. Какъв Logic? Silver. В CS, нали има ранкове? Ние сме Silver. Окей. И то обаче, той в момента е Silver, нали там един от всички Silver. Но вече с майндсета на някакъв там Gold, най-висок. Съжалявам, че не съм запознат, нали, с CS. Не, аз казвам, защото някой може... Играх с тея на следващия ранкинг, дето е на 2 звезди, дето е едно такова. Играх с такива пичове и съм за там. Не, смисъл, там съм и чаленджинг. Добре. Аз съм legit чаленджинг. Няма че, смисъл, бим ги 16-0 всеки път, 16-4 всеки път. Грубо. Нали? Добре, не е ли така? Това почти ми звучи като край на темата. Въпросът е, че аз се старая винаги в CSGO да съм съпортив. Независимо дали изгубим, независимо дали изгубим пистол раунда, защото винаги това е detrimental за морал. Какво е? На български трябва да поддържаш морала на отбора. Важно е да поддържаш морала на отбора. Независимо дали играеш футбол, дали играеш CS, дали играеш StarCraft. Какво? Защото StarCraft е едно в едно. Не е едно в едно само, има... няма отбори. Има ли отбори? Има 2-3 има, да. Има. Едно в едно. Компетитив говорим. Няма компетитив 2-2 така ли? Да. Няма StarCraft. Да. Или... Не мога така. Аз не знам нищо. Има. Едно в едно. Колко е макс играчи на мап? Колко е макс? Има 8 или 6. Брат, играят на едно в едно, окей? Не мога да няма отбори. Не мога да няма подбори. Не мога да ми кажеш няма тим турнамент. Не мога да ми кажеш не. Не съм гледал. Impossible. На Command Conquer има... Добре, не съм гледал. Защо си сигурен тогава? Трябва да има, не мога. Защото съм абсолютно сигурен, че всеки един Major League Competitive мач, да съм гледал едно в едно. Защо няма отбори? Има марки, има плеери. Плеерите са суперстар в StarCraft. Не мога да няма отбори. Тим VV. Дота има отбори. Лига в Legends, като искаш отбори. И CS. Там е... Си пукна хрущява в носа. Там е тъпо. Не мога да няма ВВ. Ще го проверя между. Трябва да има. Добре, хубаво. Не мога да съм едно. Все пак си стратегия, брат. Добре, това също ми звучи като почти край на темата. Въпросът е, че винаги трябва да подкрепиш отбора си, независимо дали губиш или не. А не да ми казваш, ти си нуб, не може да играеш, но не инсталира играта. И само да се прецакаш допълнително себе си. Фул стоп. Така. Последно. За много разпускане. Много е така да разпуснеш от напрежението на това. Просто ни кажи студентски цаки за готвене. Ефтино хранене. Ще споделя последната, дето си ползвам. Ето, разкажи. Какво не е нужно? Значи, първо е нужно да си вземе... Значи, за мен винаги е нужно да има разнообразие. Така че дори... Мога да потвърда това. Съгласен. За него става. Значи, единственото нещо, което винаги и абсолютно присъства във всяко едно мое ядене, е хляб. И масло. И маргарин. Да. Защото с хляба се не яждаш най-ефективно. И си българин все пак, така че. И съм българин. И съм свикнал на хляб, да. Виж какъв ми цяла маса с храна. Сега... Нема леп. От цяла маса всеки храни. Нема леп.
Взимам си разтворими такива супи в купи. В смисъл, за супа. Супа, деца. Купа. Супа, купа. Купи ли ги или не? Да, купи. Ти ли купи? Да. Супа, Супите. купих супата в купата. Окей, да. Искаш да кажеш, че разтворимите за Да, чаша. разтворима, За да. чаша. Да, аз си ги правя за чаша. Не, води ги за чаша, ама са супи на куп се води, пък принципно... И къп на английски. Не знам дали си запознат. Въпросът е, че си го Все пак, разреждам, ретардното е да пиеш супа. че си го разтаковам си го с гореща вода, в смисъл с вряла вода, такова пракче. Си го разтваряш, става супа. Горе-долу са, мисъл, чип аз супа става. Да. И общо взето то е... Това не е цака, това е просто да, купих си разтворимо супа и си я направих. Да, но аз си ги правя с сандвич. И винаги сандвичите са различни. Както и винаги, и си взем няколко различни вида супа. И сменям, дали ще е с броколи, дали ще е с базил, дали ще е с корема ми в момента, дали ще е с... Как няма спонсори, така? Дали ще е доматена, дали ще е какво си такова. И си ги менкам от време на време. И сандвичите може да са с сирене, може да е сандвича, може да е с такова, с чикен. Може чикена да е с кетчуп вътре, може да е с майонеза вътре. И винаги е различно. А ще разкажа историята за чаленджа с увесените ядки там. А не ядки ми увесената кажа. Увесената, да. Да. Пръка. Признавам, фейлиър сме. Значи виж сега, викахме си кое е най-ефтиното нещо, което някога, за грубо една седмица може да ядем възможно най-ефтиното нещо, дето на пазара, дето ще наяде и ще можем да издържим седмицата само с него. Стига да не е кашон, нали? В смисъл, да не е... Нещо, наистина храна да е. Стига да не е кашон, си викахме на този етап. И нещо, което избрахме беше значи увесена каша. То е, вика се поридж на английски. Ако увесна каша не го така... Просто взето си го запържваш с вода или с мляко. Запържваш? Запичаш Запичаш? На котлона. На котлона в тенджерка. На котлона с вода или с мляко. Не се запича, не се запържва. И го забъркваш, няма значение. Сега не знам терминологията. Да, окей, каша, да, такова каша. И се опитахме това да го ядем, нали? За една седмица. И Любо не издържа един ден. Не, издържахме до вечерта. От сутринта до вечерта. Любо колко пъти яхме? Колко пъти яхме? 4 пъти яхме тогава. На четвъртия ме е писна. 4 пъти го ядохме, като на третия и четвъртия си казахме, брат, да сложим нещо. Георги правеше супа топче тогава. Да. Точно в същото. Вие сте просто овес. Да. И вода. Да. Имаш опция, нали, всякаква захар или сол и всичко, всякаква правка. Това е, нали, не чист. С сол става? Не. Пробвахте ли? Да. Колко сол То го поема като някакъв... Виж сега, аз беше торчър, но бих го пробвал пак. Аз се правя постоянно весна каша с сирене. И е много вкусно. Сирене, да, ама с сирене, въпросът е без нищо. Най-ефтиното. Въпросът е най-ефтиното. В смисъл, най-много една поправка да цъкнеш отгоре. 2 кг? Не, 1 кг и половина. Не, това беше... Такъв пакет, един пакет. Колко голям това? Не знам колко е. Килограм беше. Килограм, да, кажи го килограм. Да, беше 70 пенса. Което ще ядеш наистина което е буквално 10 пенса на ден. Да. За двама реално. Да. И водата е гордо, безплатна в Кланикас. Тока също, нали, на печката реално. Тока на печката. И ядеш на 10 пенса на всеки ден. Това е възможно най- И въпросът е, че значи ние сега, тъй като сме студенти, сме свикнали да ядем веднъж на ден и по много, грубо. Нали? Или 2 пъти плюс снак. Или по 2 пъти, да. И общо взето, ако наистина бяхме на тази система да ядем по много от това, нали, веднъж на ден, може би щяхме да го издържим. Но факта, че ние имахме свободно време и буквално активно се опитвахме, нали, да го таковаме, просто не стана. Защото трябва постоянно сме гладни постоянно и някакво правим. Ако бяхме наистина на лекции до 6 часа някъде и се връщаме и ядем това и лягаме да спим, тогава вече... Можехме да си кажем става. То ясно, че мога да добавиш сирене или нещо. Въпросът е да не си гладен и да заспиш. Това е. Да, определено супичка с сандвич е много, много добре. А кое освен поръча от най-ефтиното, което мога да го ядеш? Хляб. Им пред кое ти би ял? Кое ти би ял? Аз... И пак не е хляб, да, наистина може не е хляб. Помислихме ние, погледахме ние.
Паста. Да, реално пастата май. Само паста са чиста и някакси с До подправки някъде някакви. да, ама аз вече не мога да издържам без някаква солидна подправка. Само да ви кажа, че аз имам около 5 кг паста в мошката. В момента. До тази дата. Този час имам около 5 кг паста в мошката. И все пак едеш само картофи. Имам и 3 кг картофи в фризера. Бланширане. Не, всъщност повече. 4 пакета са. Няма значение, аз съм изрод, няма значение. Не, просто картофа, Радо си го каза. Картофа. Да, картофи. За винаги мога ям, значи. Мисъл, зампано, все Зампано. картофите в такова с пастата и айде. Нали? Супа. Нали, да. Супа. С Супа. паста и картофи. Да. You gotta still going. Мисъл, Ражби. Защо по дяволите значение? Смисъл, как се изговаря думата ръж се промени Ти ще в... говориш за произношение. На раш. Рашби. Рашби. Раш. Я кажи партикулър. Партикулър. Ай бе. Довиждане. И по-точките свършиха. Абсолютно всички по-точки свършиха. Колко е гладен в момента? На 10. Просто, значи, колко бяха точките общо? 2, 4, 6, 8, 10. Значи, 90% от темите, които успеете да измислите, съм грубо подготвен. Той го каза. Гурнат. Ти току-що го каза. Гурнат. Дами и господа, това е Радо. Значи, Точно това е радо. само на коя не бях подготвен. Няма значение. Събрави го. Няма, да. Това е точен помен вече. Не. Само тази беше прекалено брод с супер силата. Беше просто прекалено много фактори. Прекалено imagination is the limit. Have you ever had a dream and you can dream anything? Може спре вече, да. Може спреш. Дай. Това е.